Слушай, 7:10 и самолета излита. Качвам се, сядам седалката, вече съм никой. What would you like, sir? Стюардесата пита. Tomato juice, salt, pepper and lemon instead of liquor. Нося си книга, полета е дълъг, носа се вдига. Аз съм това, което чета, то е неква интрига. Отново на път, все още нещо не стига. Млади летат, баби видели, внуците си пристигат. Уча, работа, някак живея в чужбина. Съдба поносима, но някъде там в сърцето ми има смесени чувства, като към бивша любима. Необяснима любов, свързана с моята родина. Но тук сме трима, аз се обичам, той иска само да взима. И по този начин той ни обрича на политическа зима. Номадски живот без хора в чужбина, където дърва има, обаче нямам камина. Системата ме натиска, на ума остава бистър. Моите мисли влизат те под формата на римен блистър. Бавно се разтварят и те кара да се замислиш. Време е сега, живота си ти да осмислиш. Системата ме натиска, на ума остава бистър. Моите мисли влизат те под формата на римен блистър. Бавно се разтварят и те кара да се замислиш. Време е сега, живота си ти да осмислиш. Ето пристигам, време е багажа да дигам. Книгата затварям и на стюардесата намигам. Бавно вървя, докато пътя към лентата намирам. А после се качвам на рейса и към нас се прибирам. Никой не чака, отварям вратата в мрака. Добре дошъл обратно в света на единака. Представям си жената и как прегръщам децата. После заедно на гости, майка или на бащата. Обаче съм дърво безкорен, но дали е по-добре да съм така или да бъда роб придворен? Културната разлика ме прави да съм затворен. Без приятели съм работохолик, неуморен. Сега разбирам какво е да си младсинство сред хора, да бъдеш затворник, даже вече да не си в затвора. Идвам си за кратко и само на свиждане. За последно ли се виждаме, казвайки си довиждане. Системата ме натиска, на ума остава бистър. Моите мисли влизат те под формата на римен блистър. Бавно се разтварят и те кара да се замислиш. Време е сега, живота си ти да осмислиш. Системата ме натиска, на ума остава бистър. Моите мисли влизат те под формата на римен блистър. Бавно се разтварят и те кара да се замислиш. Време е сега, живота си ти да осмислиш. Глупаци винаги има и то къде ли не. И те са машина, машината за точене. 90% от народа ще краде. Държавата за нас е обръчи от врагове. И шефове бават своите служители. Парите им бават, а те са само зрители. Веднага уволняват всички подбудители. Напред успяват само слепи изпълнители. Чиновниците движат всеки схеми, средни, малки и големи. Бюрокрацията води до проблеми. Хартиените плъхове от власт са заслепени. Комисионните текат и пълнат нечии кореми. Подкупи и силна социуматрофия. Политиката е бизнес, вече не е философия. Ние сме само роби, живеещи в дистопия. Огледай се навън, за да видиш 6 милиона копия.